Приятели, аз съм Моника. Днес ще излизате с мен. Първо ще си оправя лицето, миглите и устните и веждите. Първо ще си оправя. Първо ще си сложа една спирала. Малко таки повдигна. После ще ги подигнете и с ето и. Така ги подигна с това. Така ще си правим малко веждите с това кипче. Ще си скъбя малко веждите. Ето направих си миглите и веждите. Така устите. След да сложа това малко черви от него. И от това гланче. Така ще си направя косата с тази шнола и тази мега сладка фибичка. Ще си среша косата. Ето косата си свързах с тази шнола. Тъй сложих фибичката. Мисля да си остана с тази рокличка. И си взимам ето тази чанта и излизам. А вие натиснете плюс, чакайте за втора част. Чао, обичам ви!